Ако Агнес се отделила от стадото и отишла да пие вода, напитах я поток. Вълкът обикаля наоколо, видял го и решил да го изяде. Само че не иска да се нахвърля, като гледа върху него, а му трябвало причина. Ей, дребосък, защо ми мътиш водата? Сега ще те накажа. Но господине, аз наистина пинах вода, но съм застанала под вас. Как мога да размътя водата ви? Агнето наистина стояла по-надолу по течението и нямало как да му размъчи вода. Тъй това още повече безсило си настървило звяра и той гневно се развикал. Не на мене тия! Я не ми се прави на голям хитрец. Още помня какви клеветичина говори по моя адрес миналата година. Но господине, как така? Миналата година аз още не съм било родена. Няма да те слушам аз себе. Нали си приятелка за вчера? Зато и ще те изям. Агнето се си загинало без вина и без причина. Силните така редят света. Те са законът и властта.